Окейта, както може би помните, преди около 100 години бях направил едно видео, където говоря за сока и защо поне според мен тя е доста overrated. И днес сметнах, че няма да зле ако направя видео и за Star Wars The Clone Wars. И сега, поне според мен това шоу е супер overratedнато и то поради доста причини. Също така, поне според мен Дейв Филон е доста overratednат. Предполагам, че ще най-добре, ако просто каже това и превърша видеото до тук, но не. Смятам, че ще е по-забавно и по-интересно, ако навлезе малко по-дълбоко в тази заешка дупка. И сега, напълно съм убеден, че повече от вас ще дислайк на това видео, още преди да са чули това, което имам да кажа за това шоу, защото, вярвате или не, може би около 99% от фенбейза на Star Wars харесват това шоу супер много и го държат много близко до сърцето си поради някаква причина. Дереза, може би защото е първото Star Wars нещо, което някога са гледали като малки. И не ме разбирайте грешно, винаги трябва да обичате нещата, на които се наслаждавате, нали? Това си е ваше мнение, предполагам. Аз също съм израснал с това шоу до известен степен, понеже си спомням, че като малко гледах много. Не че спомням какво дойде от него, де, нали, в този специфичен момент, но все пак. Така че да, без повече бавене, нека направо започваме с това видео. Сега няма да говоря за абсолютно всеки проблем, който това шоу има, защото... Просто няма начин да говоря за това шоу цял ден, поне според мен това ще е загуба на време. Така че нека направо да започваме. Първият голям проблем, който имам с това шоу, е, че по-голямата част от героите в това шоу не се държат по същия начин, както се държат във филмите, и поне според мен това е доста голям проблем. Нека вземем за пример Анакин. В епизод 2 Анакин е около 19 години, като цяло е доста конфликтна личност. Непрекъснато има проблеми, непрекъснато се оплаква и като цяло се държи като 15 годишен edgy teenager. И сега знам, че има хора, които не са фенове на тази версия на Анакин, понеже е много ревлив или пък нещо подобно, но вярвате или не, това е целият характер на Анакин, поне според мен това до някъде идеята на този герой, че той не е добър човек пър сей, но не и той изцяло виновен за това, по-скоро обстановката, в която се намира през почти целия си живот, го кара да е толкова зъл и толкова егоистичен, предполагам, от време на време. В шоуто обаче Анакин се държи всъщност доста мъдро и е доста отговорен човек. Да, разбира се, все още има своите dark side moments, както мога да го кажа, и от време на време има проблеми с това да сдържа своята dark side страна, но това се случва много рядко и през повечето време всъщност доста chill pitch и прави това, което е правилно. Не както в Revenge of the Sith, когато примерно уби Дуко или пък когато откъсна ръката на Мейс Уинду със своя лайтсейбър. И да, сега разбирам защо Дейв Филони и компания биха направили това, за да може повече хора да харесат героя на Анакин, защото тогава хейтът към Анакин беше доста голям, не както в наши дни, когато почти всеки човек на тази планета харесал представянето на Хейден Кристенсен като Анакин. Не, в миналото по-голямата част от хората мразаха това представяне и това е причината, поради която животите на хора като Амед Бест или пък Джейк Лойд бяха почти съсипени. И сега, ако не знаете кои са тези двамата, Джейк Лойд играеше малък Анакин в епизод 1 и Амед Бест игра нашият любим Сит Лорд Джар Джар Бинкс. И всъщност интересен факт, заради целият този хейт и бакляш, който Амед Бест получава докато игра Джар Джар, той за малко не се самоубива, което... добра работа, пичове. Сега, in hindsight, аз също не съм много голям фен на Джар Джар, но това означава, че трябва да хейта човекът, който го играе. Така ли, той ли е виновен, че неговият герой е толкова зле или беше толкова зле? Анакин обаче не е единственият пример за това, който в момента говоря. Да, сега малко се отклоних от главната тема, което може би ще става доста често в това шоу, понеже... има много, за което може да си говорим. Но да, проблемът ми с Анакин е факта, че в шоуто се държи по един начин, докато в филмите, особено в епизод 2 и към края на епизод 3, се държи по абсолютно различен такъв. Оби-Уан е окей, смисъл, Оби-Уан се държи по напълно същия начин, както се държи в филмите и в шоутата, така че Оби-Уан е окей. Друг герой, за който предполагам мога да говоря, е генерал Гривас и сега
Гривъс ми е може би любимият злодей от всички злодеи в този франчайз, но той е просто една голяма кучка в това шоу, защото е супер безполезен и супер некадърен. Не, наистина няма абсолютно никаква идея защо той е толкова важен герой в Revenge of the Sith, след като изгледах това шоу. Защото той направи абсолютно нищо през цялото шоу и само пребава плановете на Дуко и Сидиас. И след това имаш един епизод, в който Сидиас казва, че о, Гривъс е доста важна част от моят мастер план, така че няма смисъл да го убиваме все още. Но защо, смисъл, печагата непрекъснато ви пребава? И даже имаш един епизод, в който той бива победен от Гънган, и точно така, той бива победен от раса на Джарджар, което е... Просто откъде за Бога мога да започна с това? Предполагам, че тази версия на Грива си пасва повече с версията на Грива от Revenge of the Sith, понеже в този филм той непрекъснато бягаше от конфликти и се налагаше неговите други да го замества в неговите дуели през повечето време. Но в Revenge of the Sith имаше причина за това, защото нека не забравяме, че в Revenge of the Sith Грива се е по-слаб от обикновено и също така нека не забравяме какво Дуко му казва в The Clone Wars от 2003 година. Your training has served me well. It has awarded me many trophies. Don't let your pursuit of trinkets cloud your reality. Remember what I taught you, General. If you are to succeed in combat against the best of the Jedi, you must have fear, surprise, and intimidation on your side. For if any one element is lacking, it would be best for you to retreat. You must break them before you engage them. Only then will you ensure victory and have your trophy. Така че в случаят Гривъс просто изпълнява заповеди. Щом не можеш да сплаши своя противник, просто бягай, когато положението стане напечено. И знаете ли какво? Това прави пълен смисъл, имайки справит неговата ситуация, неговото положение в момента. Друг проблем, който имам с Дейв Филони, по-скоро не с самото шоу, поне според мен той е напълно отговорен за това, е факта, че той прави много, както аз обичам да ги наричам, поправки в своето шоу. И това поне според мен е голям проблем, защото Дейв Филони не се съобразява с това, което е представено във филмите, в комиксите и в книгите преди това шоу да излезе. Не, Дейв Филони смята, че той знае по-добре Star Wars, отколкото неговият собствен създател, и смята, че решенията, които той взима за вселената, са по-добри, отколкото решенията, които вече са взети за тази вселена от Джордж Лукас главно, което поне според мен не е много окей. И това е причината, при която през повечето време не мога да приема това шоу на сериозно, защото това шоу през повечето време е фенфикшен, просто има толкова много неща, които просто не са окей с това шоу, има толкова много неща, които си противоречат с това, което става в другите филми и в комиксите, че просто не мога да приема това шоу за кенът между епизод 2 и епизод 3. Поне според мен Войни на клонирането от 2003 година, знаете, това 2D шоу със страната анимация, поне според мен това е истинският кенън между епизод 2 и епизод 3. И всъщност това шоу е доста кратко и има почти никога няма чак толкова много диалог, но поне според мен е 100 пъти по-добро, отколкото шоуто на Дейв Филони, въпреки че може би около 100 пъти по-кратко от шоуто на скапаният каубой. И сега може би ще си кажете, но брат, за какво въобще говориш в момента, смисъл, какви си тия поправки, какви си тия глупости? Ами ще се опитам да го обясня за вас, пичове, по възможно най-добрият начин, по който поне аз мога. Така че да, here we go. Нека първо започнем с Асаж Вентрес. Най-вероятно повече от вас знаят коя Асаж Вентрес, тя тази гологлава жена, която е ученик на Дуко. Тя е оригинална от планетата Рагатак или както там и беше името, но поради някаква причина Дейв Филони в шоуто прави родната планета на Вентрес от Рагатак на Датамир, знаете, родната планета на Дарф Мол. Също така не в самото шоу, а мисля, че беше в някакъв новел или пък нещо подобно, Вентрес бива убита от Дуко, докато в оригиналната времева линия на Междузвездни войни тя просто изчезва в дълбокият космос и никога повече не бива виждана, след като Дуко се опитва да я убие, но не успява. Поне според мен Вентрес окей в това шоу, но не е нищо особено, а нейната версия от 2003 година поне според мен е много по-добра в всеки аспект реално. Сега нека си поговорим и за нашия любим герой, Асока.
Така както може би вече знаете, Асока е падаланът на Анакин в това шоу и това е просто толкова грешно на толкова много нива. Защото ако Анакин през цялото това време е имал падалан, е имал ученик, то тогава защо няма ранкът на майстор все още? Така да нека не забравяме, че една от причините, поради които Анакин се обръча към тъмната страна в епизод 3, е понеже джедаите са скапани егоисти и не искат да му дадат ранкът на майстор или Мейс Уинду специално, все пак без значение. И нима искате да ми кажете, че през цялото това време Анакин всъщност е бил майстор до някъде, въпреки че би трябвало също да е падован на Обилан. Просто това не прави абсолютно никаква логика. Също така в това шоу Анакин става джедайски рицар буквално след атака в The Clones, въпреки че в оригиналната времева линия Анакин става джедайски рицар 2 години и 6 месеца след началото на войната, т.е. към краят на войните на клонираните. И сега може би ще чуете откъде знам това, ами знам го от оригиналните войни на клонираните от 2003 година, защото това прави повече логика. Така да все пак нека не забравяме, че този Анакин е Анакин от Атака в The Clones. Знаете Анакин, който дава тази невероятна реч. I killed them all. They're dead. Every single one of them. And not just the men. But the women. And the children too. They're like animals. And I slaughtered them like animals. I hate them! И не знам за вас, но поне аз никога не бих дал толкова голяма отговорност на толкова на такъв голям психопат, смисъл просто не, това не е добра идея, откъдето и да го погледнеш. Сега обаче има и една поправка, която поне спомен е много по-зле от тези, за които сега говорех. А това именно, както можете вече се досетите, Дарф Мол. Та да, Дарф Мол някак си успява да оцелее след епизод 1. Което е просто пълен булшит поне според мен, защото в този филм Оби-Ван буквално го разделя на две и съжалявам, не ме интересува, че той е сит, не ме интересува, че е използвал тъмната страна и своят хейт за Киноби, за да оцелее в продължение на 10 шибани години на планета Бонище. Просто това е твърде трудно за вярване. И да, знам, че сега някой от вас ще каже, че това всъщност е добра идея, понеже защото в The Clone Wars Darth Maul всъщност става компетентен герой, вместо този мълчалив асасин, който беше в епизод 1 и става по-добър герой, има повече характер, колкото Лукас някога му беше дал във филмите. И да, знаете ли какво, до някъде съм съгласен с това, защото поне според мен беше до някъде и плюс и минус, че Мол умира толкова рано в самата сага. Плюс е защото това ни показва колко безмилостен е Дарф Сидиъс, че за него абсолютно всеки, с който се съюзява, просто пионка и нищо повече. И дали тези пионки ще умрат или пък ще оцелят още малко, за Сидиъс няма значение, защото в крайна сметка единственият човек, който има значение е него самият и това прави пълен смисъл за герой на Сиди, защото той е скапан психопат. Минус обаче също така, защото Дарф Мол поне според мен може да направи много повече в самата прикол трилогия. И да, до някъде съм съгласен с повечето хора, които казват, че Дарф Мол умира твърде лесно, защото първо той успява да победи джедайски майстор и след това бива факин разделен на две от Падуан, нали? Оби-Ван е силен джедай, но това просто не прави абсолютно никакъв смисъл до някъде. Така че да, мога да разбера защо толкова много хора бяха радостни, когато Дарф Мол се завърна в шоуто, но неговото завършване не прави абсолютно никакъв смисъл. И сега, това, което ще предложа, е малко странно и може би на повече от вас няма да се хареса, но нямаше ли да бъде по-добре, ако вместо Мол се беше завърнал, Савашо през да беше станал новия Дарф Мол? И сега, изслушайте ме, значи Савашо през разбира, че той и Мол са братия и по заръката на Мадър Таузен се опитва да го намери, но всъщност не успява да го намери. Намира неговото мъртво тяло на Локал Майнър и осъзнава, че неговият брат е мъртъв. След това Саваш разбира, че Оби-Ван е отговорният за неговата смърт преди всичките тези години по време на The Phantom Menace на Набу и се заклева, че ще отмъси за смъртта на своя брат.
И така се вашо представа новият Дарф Мол или Дарфов прес или дера знам. Но все пак схванахте идеята, нали? Се ваш разбира за неговият дълго изгубен брат, намира го мъртъв и се заклева, че ще отмъси за неговата смърт. Това е просто, поне според мен това не е лоша идея. А и също така, поне според мен това ще даде много повече място за дишане на Савашо Прес, понеже поне според мен до известен степен той беше изразходен и като цяло до някъде пребан от завръщането на Дарф Мол, защото допреди това Савашо Прес беше доста интересен герой, но след това той просто става слугата на Мол или Мол 2 и това е след това бива убит от Сидиас, така че да не знам, поне според мен това ще да бъде по-добра идея. Също така в шоуто или по-скоро към края на шоуто, защото тогава това става, Дарф Мол знае някакси за планът на Сидиас да обърне Анакин към тъмната страна и да унищожи джедаите. И въпросът ми е как Дарф Мол знае всичко това, просто Дарф Мол беше убит преди много време и освен ако Сидиас не му споделил своят гранд план, което едва ли, имайки с първи, че дори Сидиас падаше тайни от своя план дори и от Дуко, така че не знам, поне за мен няма да прави много логика, ако Сидиас споделя всичко това на Мол, но не споделя абсолютно нищо за това с Дуко, което е доста тъпо. Така както може би знаете, шоуто е заглавено Войните на клонираните. Но през повечето време биваме просто хвърлени в някаква рандъм битка, без да знаем кой печели, или пък къде се развива тази битка, или пък по кое време се развива тази битка и така нататък. И като цяло нямаме много добра времева линия на войната, не знаем кой печели или пък кой е на път да спечели войната. И също така сега, като споменах печелене и губене, републиката печели абсолютно добре, не абсолютно, но републиката в това шоу печели почти всяка битка срещу сепаратистите, което поне според мен е просто тъпо, защото в Legend се споменава, че по едно време сепаратистите печелят войната и сега ми е малко по-трудно да повярвам това заради това шоу, защото републиката печели почти всеки път, а сепаратистите са представени като тези некомпетентни глупаци, които дори не могат да изгасят един скапан огън. Така че как се очаква да повярвам, че тези пичове някакси по едно време са печелили скапаната битка, просто това е малко трудно за вярване сега. И сега, това е война, окей, ще има много смърт, ще има много жертви, но в крайна сметка винаги ще има един победител. А това именно дядо Палпс. Но все пак друг проблем, който имам с Филони и с неговият начин на писане, е факта, че той очевидно има свои любимци с героите. И ще направи абсолютно всичко само и само, за да може точно тези герои, точно тези избрани герои, да оцелят до началото на The Force Awakens, примерно. Така да няма да се изненадам, ако Асока е последният оцелял джедай някога, дори след епизод 9 или 10 или кой вече беше последният филм. Знам, че някой от вас ще каже, че Асока може би е мъртва в епизод 9, понеже успява да говори с Рей чрез силата и че може би това до някъде индикира, че тя вече е Force Ghost за тогава, но не. Напълно съм убеден, че тя все още е жива и просто е в някоя друго кътче на вселената на галактиката и просто някакси се е научила да говори с Рей, което не прави абсолютно никакъв смисъл. Асока обаче не е единственият герой, който убива спасен от Дейв Филоне от около 100 пъти. Не, има и други като примерно Бо-Катан, Капитан Рекс, Еко, който някакси успява да оцелее това. Което е трудно за вярване. Мол също така, да, той умира от ръцете на Оби-Уан чак малко преди началото на епизод 4, което отново е трудно за вярване. Нали, окей, добре, Legends направи подобно нещо, но този комикс не беше кенън, така че тази история дори не е оригинална, Дейв Филоне нови открадна от fucking Legends. Това обаче не е единственото шоу, което Дейв Филоне някога е правил. Разбира се, не съм говорил много за Rebels, не съм говорил много за The Mandalorian, не съм говорил много за книжката на Боба Фет и като цяло не виждам смисъл, понеже абсолютно същия чит отново, абсолютно същата история отново и като цяло нищо ново и оригинално. Сега вселената на Star Wars се чувства по-малка от всякога и просто
Всички тези съвпадения, които стават, са твърде трудни за мен за вярване. И вече не се наслаждавам толкова на този франчайз. Единственото нещо, което мога да сметна за Кенан, са оригиналните 6 филма и това шоу. И това е реално. Разбира се, някой ден ще прочета някои Legends книги и комикси, до които много искам да се добера. Те може би ще бъдат малко по-трудни за намиране, но все пак ще се опитам да ги намеря по възможно най-лесният и най-безопасен начин, така че ми пожелайте успех. И да, реално това е всичко, което мога да кажа за Star Wars The Clone Wars. Поне според мен това шоу не е толкова добро, както много хора казват. И да, не ме разберете погрешно, това шоу има своите моменти, има своите добри епизоди, но има и много лайняни епизоди и хората просто... Де да знам, страгия да си признаят това, поне ще бъдат нападнати от фенчета на Дейв Филони, които смятат, че той не може да направи нищо грешно или пък лошо с това IP, което е далеч от истината. Всъщност до някъде се радвам, че повече хора си отварят очите за това, защото напоследък намерих доста ютубъри, които не са фенове въобще на Дейв Филони или пък на това шоу. И сега, само защото не харесвате това шоу или пък неговият създател, означава, че трябва да го хейтите. Поне според мен това не е много добра стратегия, защото тогава никой няма да ви приеме на сериозно реално. Ако всяко ваше видео е ран за Дейв Филони и как той не струва така, да не ме разберете погрешно. Поне според мен той е много овърхайпнат и е голям хак, но все пак това е без значение в случая. Просто ако повече хора започват да го критикуват и да му дават повече флак и като цяло и на Дизи дават повече флак и хейт, поне според мен тогава те наистина ще се опитат да направят нещо смислено. И това не означава, че Дейв не е правил добър контент. Със сигурност той е компетентен сценарист и режисьор. Но просто поне според мен неговата глава твърде надълбоко в задника в момента и си е повярвал твърде много, че е създателят на Star Wars или пък нещо подобно и това никога не е хубаво. Просто трябва някой да го свали от небесата и да му каже, че това, което прави в момента не е хубаво и че той буквално унищожава Star Wars или по-скоро прави вселената малка и това никога не е хубаво, но за жалост има много хора, които харесват това шоу и ще харесат всеки продукт, който Филони някога направи, независимо дали е добър или не. И това не е окей за мен, защото за мен тези хора са до някъде заблудени, измамени, и като цяло са сляпи за истината. Но да, като цяло това е всичко, което мога да кажа за това шоу. Най-вероятно съм изпуснал нещо, но както вече казах в началото на видеото, няма абсолютно никакъв начин да говоря за всеки един проблем на това шоу. Отново, това шоу има своите моменти, но е далеч от перфектно и се надявам повече хора да осъзнаят това за бъдеще. И аз ще се опитам да накарам колкото се може повече хора да повярват в това наистина. Така че да, като цяло това е краят на това видео. Това назначава обаче, че се завършвам в този канал, нали, перманентно. Все още качвам в моя друг канал, който е в пъти по-успешен. Също съм горд да обявя, че наскоро започвах да правя и пари от YouTube, така че ако искате да ме съпортнете, може да се абонирате за моят втори канал, линк ще има долу в описанието. Така че да, хора, благодаря ви за съпорта и не забравяйте. Star Wars Legends, this is the way. Ай, чао!